да ядат. Интересно е да, че е такава албиноска някаква. Да. Ево сега някъде там. Ей, тия сладори. Те какво ядат сега? Какво търсят? Боболечки нещо ли? Интересно какво ядат? Те са от нашата идват. Тук е рибарите. Цареви са. Но и където стоят някакви седни и мислят, че това ще изкара за храни. Добре, да. Случвало ли се ето да не да, Господи, някоя птица, ако глътне някоя рибарска кука, какво става? За сега не, но веднъж един котарак, и то на мен не глътна. Кое? На кот. Кот има. И аз ще хвърлям въдица, лово, тройка, кука, доста голяма и каракуда закачена на тройката. Тук трябва да беше някакъв. И така се... И по едно време... Така налапа рибата и аз го засяках за устата. От тук, оттам шмугна се по тини фургони. Не мога да го изкарам. До желя, отрязах пордата.